Здравейте, в тази прохладна събота, да, действително прохладничко е навън, но все пак не трябва да забравяме, че е октомври, то почти средата на октомври, златната есен. Така, днес до края на денонощието ще продължи този процес по разкъсване на облачността от запад на изток. Все така обаче в източните райони това ще се случи най-късно. До вечерта е възможно все пак да превали в някои части на югоизточна България. Усеща се навън прохладен северозападен вятър. Всъщност той създава усещането за по-студено време. Въпреки него, температурите днес са в интервала от 19 градуса в София до към 24 в топли точки като Пловдив и Сандански. Утрешния ден ще остане с динамична облачност, но валежи няма да има със сигурност. Температурите горе-долу ще се запазят в същия диапазон. Спокойно ще е времето и през цялата предстояща седмица. Това, което прави впечатление, едно единствено смущение има в сряда с валежи, които ще бъдат не особено значителни като количества, предимно в източната част на страната. Температурите малко по-високи ще бъдат в началото на този предстоящ период и след това от сряда нататък ще усетим така доста по-силно захлаждането, есенното захлаждане, на което сме свидетели. Ще има условия към края на предстоящата седмица и за тези неприятни явления като сланите. Независимо вали, не вали, студено, топло, ето за всички едно предложение от 18 до 27 октомври. Всички можем да отидем в Интер Експо Центъра в София и да видим автомобилите в автомобилния салон. 200 автомобила ще бъдат, над 200 автомобила ще има там за разглеждане. 120 от тях ще могат да се карат като тест-драйв и 50 премиери. Това обещават организаторите. При всички случаи ще е интересно.